И един от последните пъти. Също последния път, кой са ученици в които да тука. То смяна на Иво в 8 клас. Да. Не го махаш. На пица човека. Тук няма място за кой. Не сам. Очен, кастинг, чуден са на кой за них да скочим. Ластик и слепа този, който е най-сочен. Мисля бомбастик. От четвърта ли сте? Кой клас сте? Девети кой? Б. Чакай бе, Чакай, спокойно бе! Батчета на батко. Ети аптечки. Я асистирай. Махна каската. Добре сме. Его джиджия, да помахна на камерата. Hello. Първо, пускай Big Mitch и след това така. Сега бъдеш майстор. Да. Това е Джими. Аз съм Космона. Викай ми, Гагарин. Я дай цъка ти да виждам. Направиш лют. Елати пилница при Батко, ще стане най-якото изпращане Батко. Сладко, матко. О, да. Вътре ми гори. Това е пиер с очилата, доста три черти. Дърба пъпа сме, обанечета стопи. Това гълпо бе, това гълпо. Дайте момчета как... Не бе. Какъв е бе? То беше нещо като... Как ти го обясня? Много емоционално. Виждаме класния. Няма. Аз съм патоклен, може би, да, но въпреки всичко имам желание да спазя една традиция, като ви дам поне насока ми който предстои за вас, да ви почерпя с едно парче фугача, като съответно вземете мед и сол, да живота ви да бъде на моменти сладък, за жалостни моменти горчив, солен. Но да се надявам, солта да е от сълзи, то хубави и приятни сълзи. Заповядайте сега. Благодаря, господине. Чай някой по-голямо. Нали? Салфетки ще вземем. Салфетки. Мед и сол. Мед си вземе. Нищо. Аз не обичам. И салфетки. Thank you. Follow. Първо мед, след това сол. Ето лудницата. Ето лудницата, тук сме. Започва след малко. С класен ръководител господин Иван Иванов. Дами и господа, 12 В! Там, че чафа е постоянно замъглен. Свалям се, дигам се, правя го по-кълден. Ваш майсторите са ваш тук сега. Личности могат да се фекат, докато аз си опъвам от къде. 11, 12! Здравейте ли, братленца!